Да насочиш апарата и да щракнеш, всеки го може, нали? Особено на автоматичен режим. Обаче, истинската магия, разликата между просто една снимка и фотография, която те грабва, тя се крие в съзнателния контрол. Днес ще надникнем точно там, как професионалистите боравят с експозицията, за да разказват истории, а не просто да документират моменти. И веднага се сблъскваме с един парадокс. Фотографът Майкъл Фриман го е казал най-добре. Изборът на експозиция е едновременно плашещо прост и безкрайно сложен. Като се замислим, в основата си това е просто количеството светлина, което допускаме. Но точно това количество определя абсолютно всичко. Настроението, детайлите, цялата история, която снимката ще разкаже. Само вижте тези 3 примера долу. Сцената е една и съща, моментът е един и същ. Обаче имаме 3 различни експозиции и резултата са 3 тотално различни свята. Единият е мрачен, драматичен. Другия светъл, почти въздушен. Третия е някъде по средата. И изведнъж този уж прост избор, не изглежда толкова прост, нали? Ето тук е големият въпрос. Какво правят професионалистите, за да овладеят тази сложност всеки път? Имат ли някаква тайна формула? Отговорът всъщност може би е изненадващ. Не е формула. Не става въпрос за заучаване на безкрайни правила, всичко е в начина на мислене. Точно така. Професионалистът не си казва «Окей, сега F-стоп, после скорост, после ISO». Не преминава мислено през някакъв чеклист. Вместо това, с опита си е изградил, да го наречем, ментален модел. Един процес, който му позволява да взема решения супер бързо, почти на инстинктивно ниво. И този ментален модел си има име, нарича се поток на решенията. Важно е да се разбере, че това не е някаква строга, закостеняла система. По-скоро е усъвършенстван подход. Начин да се превърне целият този хаос от възможности в една ясна, права пътека към точното изображение, което е в главата на фотографа. Ето го и него, визуализиран. На пръв поглед може да изглежда малко стряскащо, нали, с всичките тези стъпки. Но всъщност това е нашата карта. Картата, по която ще минем сега, за да разберем стъпка по стъпка как точно работи мисленето на професионалиста. Добре, за да не се изгубим в тази карта, ще я опростим. Ще групираме целият този процес в 3 основни ключови фази. Така първо ще видим голямата картина, а после ще се гмурнем в детайлите. И ето ги и тях съвсем простичко. Първа фаза – виж и си представи. Всичко започва от идеята. Втора фаза – преведи и заснеми. Тук вече техниката влиза в игра. И трета фаза, която често се подценява – прегледай и усъвършенствай. Хайде да минем през всяка една от тях. И така, фаза 1. Тя е изцяло творческа. Преди дори апарата да е вдигнат към окото, всичко започва в ума. Какво усещане трябва да носи този кадър? Каква е историята? Кое е най-важното нещо в цялата тази сцена? Тук влиза в игра една абсолютно решаваща концепция. Тази за ключовия тон. Представете си го като котва. Котвата на цялата експозиция. Това може да е лицето в един портрет. Може да е най-светлия ръб на някой облак. Или пък някой специфичен елемент в пейзажа. Определяме този тон и всичко останало се подрежда около него. Добре, имаме си визия, имаме си и котва, време е за фаза 2 – преводът. Тук вече трябва да преведем тази творческа идея на езика на техниката, на езика на фотоапарата. Трябва да му кажем какво точно искаме да направи. И този процес има няколко технически стъпчици. Първо, мерим светлината, но не къде да е, а точно върху нашия ключов тон. После, бърз поглед за потенциални проблеми. Основният такъв е клипинг. Знаете, това е когато детайлите в най-светлите или най-тъмните зони тотално изгарят и се превръщат просто в бели или черни петна. И накрая, разбира се, правим финалната настройка, за да постигнем визията си. Ето тази таблица показва нагледно връзката между техниката и визуалния резултат. Вижда се как промяната в F-стоповете се отразява директно на процента яркост. Например, да кажем, че сме решили ключовият ни тон да не е средносиво, което е 50%, а да е малко по-светъл. Виждаме, че с един стоп нагоре в експозицията ще го докараме до около 66% яркост. Ето това е превода в действие. И стигаме до третата, финална фаза – прегледът. Ето това е стъпката, която толкова много хора пропускат, а професионалистите – никога. Дигиталната ера ни даде този невероятен подарък – моменталната обратна връзка.
И тук въпросът е само един. Това, което виждам на екранчето, съвпада ли с онова, което беше в главата ми? Добре де, теорията си е теория. Звучи логично, нали? Но хайде да видим как този поток от решения работи на практика, в реалния свят. Ще разгледаме един много конкретен пример, взет директно от книгата на Фриман. Каква е целта тук? Фотографът иска да улови тази древна каменна глава на Буда. И по-конкретно, начинът, по който късното следобедно слънце я огрява. Най-важното нещо е главата да изпъкне. Тя да е звездата на кадъра, да се отдели от тревата и руините наоколо. И ето го и резултата. Вляво виждаме финалния кадър, а вдясно как се е стигнало до него. Какъв е бил мисловният процес? Фотографът е решил, че най-важното нещо, неговия ключов тон, е онази част от камъка, която е огряна директно от слънцето. Това е неговата котва. И всичко останало ще се нареди спрямо нея. И така, какво е решението? Експозицията се наглася така, че точно тази осветена част да стане средно ярък тон. И какво се случва в резултат? Ами, сенките наоколо съвсем естествено стават по-дълбоки. Небето става по-драматично, по-наситено. Цялата сцена просто си идва на мястото. Защото е изградена и балансирана около най-важния си елемент. И това ни връща право в сърцето на цялата идея. Защото целта на този процес не е просто да се постигне някаква технически коректна експозиция. Не. Има нещо далеч по-важно от това. А Майкъл Фриман го общава перфектно с този цитат. Всеки, ама абсолютно всеки фотоапарат може да изчисли някаква средна коректна експозиция. Обаче, само фотографът може да реши кое е правилно. Правилно за историята, която иска да разкаже. Така че, в крайна сметка, този поток на решенията не е някакъв затвор от правила, в който трябва да се вкараме. Точно обратното. Той е рамка, която всъщност освобождава. Той е инструмента, който дава силата да се преведе една уникална творческа визия в завладяващо, въздействащо изображение. И така, нека завършим с този въпрос за размисъл. Фотоапаратът може да постигне коректна експозиция, но може ли да я направи правилна? Може ли автоматичният режим да улови усещането, драмата, емоцията? Ами, точно тук се крие цялата разлика. Разликата между това просто да направиш снимка и да създадеш фотография.